10 градуса достигна максималната температура днес в Шумен. Утре ще бъде предимно облачно. Вятърът ще е слаб от изток-североизток. Температурите ще достигнат 11 градуса. В неделя ще е облачно. Ще превали слаб дъжд. Вятърът ще е от изток-североизток. Температурата ще достигне 6 градуса. Новата седмица ще започне с облачно и дъждовно време. Възможно са краткотрайни валежи от дъжд и сняг. Максималната температура ще падне до 3 градуса.